Въпросът обаче, дали действително има някаква причинно-следствена връзка? Първо, трябва да се подава сигнал. Естествено, първо до семейният лекар. При всеки сигнал, лекаря лекарят алармира в Националния център по заразни паразитни заболявания, най-често в регионалната инспекция по здравеопазване в РЗИ. След това обаче се прави комисия от различни специалисти, неонатолози, в зависимост от възрастта на детето, педиатри, невролози, кардиолози, гастроентеролози, за да се търси, т.е. комплексно да се оцени, епидемиолози, разбира се, да се оцени зависимостта между ваксината и състоянието на детето. Но сега е хубаво все пак да кажа и някои практически неща, които могат да ви бъдат полезни. Кога не бива да се имунизира детето? Това не е самоцел. Поставянето на ваксините може да бъде отложено, разбира се, по медицински противопоказания. Най-често това са недоносеност, вродени, разбира се, по висока степен, вродени системни заболявания, имунен дефицит, особено комбиниран, и други при новородените. Преценката се прави от лекари в отделението, дали ще бъдат поставени ваксините срещу хепатит Б и срещу туберкулоза. Освен това обаче, в педиатричната практика всички остри инфекциозни заболявания са противопоказания. Дете с фебрилно състояние, с температура, няма значение дали е над 37,5. Има ли температура над 37, не се провежда ваксина. Но много по-важно е, преди да заведем детето за ваксина, ние да си отговорим на въпроса, да не би то скоро да е било в контакт с лице, което е с заразно заболяване. Дали не самото дете да е болно, а контакт с заразни заболявания. Разбира се, освен всички фибрилни състояния, състояние с диария и повръщане, нежелани реакции от предишни имунизации, като голямо подуване на сърбеж на мястото на вакциниране, регионален лимфаденит, лимфангит или оток на ставите след приложена ваксина. Много важно е да се отложи при регистрирани гърчове или пък фамилна анамнеза за конвулсии, като трябва да се търси причината. Дали трябва много внимателно да се имунизират такива деца, след, разбира се, консултация, даже и добре с тясно профилен специалист. Фамилна анамнеза за тежки алергични реакции след вакциниране. И, което е много по-важно, дали е имало проблеми след вакцината? Дали детето не е прекалено възбудено? Не само да е повишило температура, не само да има отек на мястото на имунизация. Дали то не е с мотивиран плач, ако е повече от 3 часа, веднага трябва да се свържеме с семейния лекар. Обратното състояние. Ако детето е прекалено сънливо, ние отново трябва да алармираме лекаря, който е поставил ваксината. По медицински показания, отлагането се извършва от личния лекар, като отразява в амбулаторният лист, защо отлага ваксините. Но личният лекар има свободата да отлага по медицински показания еднолично за 6 месеца. След изтичане на срока и най-вече, може и преди изтичане, когато детето вече е здраво, може да се приложи ваксината. Когато обаче се налага отлагане на имунизация за по-дълъг период или трайно освобождаване по медицински показания, трябва да бъде насочен личният лекар, да насочи или специалиста-педиатър, да насочи родителите към регионалната консултативна комисия по имунопрофилактика, която се намира в Медицински център за специализирана извънболнична помощ на улица Найден Геров и заседава всяка сряда от 13 до 14 часа. И сега въпросът е, ма как така ще водим детето от 1 до 2 часа и ако извън страната, отлагането обаче
или освобождаване от имунизации се извършва само по документи, които ще ви бъдат, ще ви бъдат казани от семейният лекар. Това са най-често амбулаторни листове, удостоверяващи медицинско основание за отлагане или други, или прегледи с други специалисти. Мисля, че промените в принципите на профилактика, защото промяната на ваксините дали да бъдат задължителни или пожелателни, просто не е особено актуална тема, колкото и скандално да звучи това мое изказване. Защото 92 до 96% от децата биват обхванати с задължителни имунизации. По-скоро това, което трябва да направим е да бъдем ние по-добра информация да ви даваме. Например, при имунизация на бебета, провеждане на преглед от фонтанелата до двете петички, които вие като пациенти трябва да изискват. Щателна, включително епидемиологична анамнеза. При деца, възрастта, в която се поставят повече ваксини, това са 12-годишните и особено момичета, ако родителите решат да проведат и ваксина да се включат в първичната профилактика срещу рака на маточната шийка. Може би ние, специалистите, трябва да изискваме да се осигури за тези деца към профилактичния преглед, защото всяка ваксина се извършва след профилактичен преглед. Един минимум от изследвания, които да могат да включат компоненти, отразяващи възпалителна активност, защото пубертета е време, при което се отключват автоимунни или хронични заболявания. Изследването на кръвна захар може да спести, макар че не толкова често е манифестирането на диабет на тази възраст. То може да се и на много по-малка да се. Но какво пречи то да се включи към профилактичния преглед? Тези рутинни изследвания могат да бъдат изключително полезни не само за родителите, но и за нас, лекарите. Защото ще споделя един случай на момиченце, което след като е с установен диабет, манифестиран след ваксина срещу морбили, рубола и паротит. Родителите бяха категорични, че ваксината е причина за диабет. При едно подробно разпитване се оказа, че от около 2 месеца детето слабее, пие много течности и ходи непрекъснато по малка нужда. Тоест, то е имало изразен политипсополиоличен синдром, тоест кардинални белези за диабет. Така че няма място да се конфронтираме с родителите. Защото в медицинската общност не стои този проблем да правим ли задължителни ваксини или не. Но просто трябва да вярваме на тревогите на родителите и да докажем, че сме такива специалисти, на което те да повярват. Тогава вече няма така болезнено да се възприемат задължителните ваксини. Ще се знае, че те са за доброто на вашите деца. Защото само те могат да осигурят специфична защита срещу много сериозни заболявания. Важно е да преценим какво би се случило, ако ваксините станат незадължителни, като се имат предвид особеностите на здравната култура. В България се поставят до 4% ваксини срещу ротавирусен гастроентерит. В Финландия, Белгия, Австрия над 90%. Така че, нека да отчитаме условията, които са у нас. Да търсиме информация, да задаваме въпроси. Много, много въпроси. И стигаме точно до въпросите. Първият въпрос е на Мирослава. В кои страни в
В Европа ваксините са задължителни. Държави с задължителни ваксини в Европа от 28 европейски страни са 9. Чехия, Унгария, Полша, Италия, Румъния, Словакия, Словения, Малта. Има страни като Франция, Белгия, където са задължителни, например, в Белгия само срещу полиомиелит, в Франция срещу дифтерия, тетанус и полиомиелит. Но аз за Белгия цитирах, че имат за препоръчителна ваксина над 90% покрити. Държавите, в които плановите ваксини не са задължителни, са 16. Германия, Холандия, Люксембург, Дания, Ирландия, Гърция, Испания, Португалия, Испания, случай на дифтерия. Португалия, Австрия, Финландия, Швеция, Швейцария, Норвегия, Кипър, Естония, Литва и Латвия. Исках да ви ги кажа всичките. Да, в държавите, в които ваксините са препоръчителни, са повече, но те там имат много висок имунизационен обхват. Същото и с противогрипната ваксина. Никой не ги задължава, но те се имунизират. Втория въпрос е от Даниела. Вярно ли е, че няма да има комбинирана ваксина за бебета? Ще се поставят някакви други ваксини? Те включително не лицензирани ваксини. Това може да отговори от колеги от Министерството, които се занимават с доставка на ваксини, които осигуряват ваксините. Миналата година имахме известен проблем за няколко месеца. Не беше фатално. Ние изискваме лекарите обаче ваксините да се слагат на време. До 6-я месец за бебета да бъдат проведени ваксините по имунизационния календар. Да няма отлагане. Така че, освен това, да бъдат ваксини, които да са ацелуларни, които не само да са с много висока ефикасност, но и с много висок профил на безопасност. За нелицензирани ваксини пък това е изключено. Защото аз съм убедена, че министър Москов никога не би и допуснал такова нещо. Никога експертите от надзорния съвет по ваксинопрофилактика не биха допуснали, аз мисля, че те дори не биха се занимавали с разглеждането на такава ваксина. Доколкото знам, има проблеми с снабдяването на ваксини не само за нашите деца. Ще се търси изход от ситуацията и съм убедена, че за доброто на децата, които са нашето бъдеще, бъдещето на всички, ще бъдат намерени подходящите за тях ваксини. Анелия, кой поставя препоръчителните ваксини? Това е много хубав въпрос. Значи сме съгласни с задължителните препоръчителните ваксини се поставят от семейния лекар, когато става въпрос за малки деца и когато става въпрос за пътуване в различни региони, в смисъл в страни, където се изискват конкретни ваксини, тогава се поставят от съответните районни здравни инспекции.